аз не знаех как ще излезе. Но се появи по-късно Топло е времето. Събаран лед беше ладно, а сега е топло. Може да тичат. Абе на пешеходна пътека трябва да по-стегнат да е. Да позабързаш. Имаш ли възможност, ако не си сакат, редното е по-стегнато сега. Нека не е казано да бягаш. Ами аз зато и казах, че... Не е казано да на спринта, но пак по-стегнато. После като пресичаш, като искаш спринт, стой, лигави са. Ама при положение, че те чакат. Ами чакат, то не е. Защото след 20 метра има следваща пешеходна пътека. Да. Там пак ще се наложи да спреш. Ако на всяка пешеходна пътека ги чакаш по 15 секунди... Да, сега какво възрастен човек е. То е друго. Е, дали, говорим за тия младежи. Можеха да забързат. Карай, бе. Не здраве. Карай. Карай. Карай, като се отвърва тук по неданото място. Кръстовище някакво тук. Цветя продаде и там. А, то тук няма изход за автомобили. Ще да знам. Не, не. Те са го сложили сигурно, че е тук от пъс. Не, то и от край време си го има тук. Ето и пазар, че от край време го помня аз. Искаме сега през квартал с Торгозия. А, да видим, какво ще каже ли? Сега да. Ма то сега горкото не знае, че ще минава през Торгозия, сега ще ги почне. Сега ще има обратен завой на сън, на норма. Сега трябваше да влезе в другата лента. Що бе? Няма бе. Тук сме, пак ще отидем на кръговото. Влезте в кръговото и излезте от втори изход. Торгозия. По булевард с Торгозия, явно те са казва булевард. Да, нагоре ще и да. Да, нагоре ще мина. Не, защото не знаем и че е булевард. Забранете сензевой. Е, сега тук, в дясно.
ЖК Стургозия. Да. Карайте по главния път. Следващата маневра е след 13 км. 13 км. Добре, това е възможно ли? Мама не е права. На изкачване да те сложат да някакво. Да сложат... Еми... Това в случай България се управлява в така дърници. Някой се е представал... Той, не, той път е достатъчно да ти убие скоростта. Нали? Има ли излишен асфалт? То в обратна посока не може, тук това е едно посока. В обратно няма, да? Да, то... Просто е безсмислено. Малко шашава история. То направено вече, няма никъде. А, направено. Това е направено, това е мое самахне. Ето, това е мое самахне. Да, ти самахне. Е, почна с обратно. Ти-ри-ри-ри. Ти къде да правим за кой? Няма да стане, аз слушам, карам си. Нали от тук направо си? Да, да, само направо, то няма на къде. Не може, то тук пък забрани. Къде доним. То тук пък забрани, но... Направете ви кога, братя. О, тук има ОМВ. Не, за кога правя? ОМВ тук. Еми, имам, не, къд не ми трябва... Е, сега тук легнал полицай, да. Съгласен съм, защото ще пътя. Но на изкачване, там тък му засилиш. Него е квартал, магазини. Не, бе, не съм минал никога да го видам. Не, аз да, да, аз ви казвам. ЖК Стургозия. Магазини, и това е. Алтернативен маршрут, ход на дясна улица Кралима. Сега с къде трябва да завия? Само направо, няма къде. Тъй ли? Няма никъде да свиваме, да. Само направо и после спускаме и стаме на главния. Сега варим успоредно. Много споредно с главния. Да, се слони, дето се караме друг път. Е, че аз тук, виж, това е интересно на стара. Ами интересно, защото има... По да се види. Ето и да, зяпаш магазин и нещо от съседи човек. Ако там няма кой ти фани окото. Тук какво правят сега тия? Минава ли? На етап се правят с нас. Не, мисля, че и тя нещо. Те ли? Автобуса yeah. Плевен долу за никой тук минава. Защото има спирки. Две спирки взима, да. Какво и навръщани пак. Тук парк, че някакво има. Еми има, да. А, да, да, няма. Е тя на чочо жена му тук живела някъде. Някаква е видела. Да, тя била тук. Тя ми обяснява един път. Последен блок е какво ми каза, вика сме в Стургозия. Не, това е, че тук има магазини, нали? Lidl. И ако ти се наложи, искаш нещо да си купиш пътюм, иначе долу няма къде, няма нищо. Лукойл има тук? Лукойл, да.